Здравейте, аз съм доктор Бостанжиев и обращението ми е към тези от вас, които изгарят от желание да имат собствено дете, но се улавят в един много често случващ се капан. Когато секса не е само за удоволствие, цели една толкова отговорна задача, както мъжът, така и жената се оказват в една не съвсем естествена ситуация. И това много често води и до загуба на сексуално желание, до невъзможност да се получи ерекция и тя да се задържи. Това пък на свой ред поражда негативни емоции, които и при двата пола могат да се отразят негативно върху репродуктивните възможности. Много често двойки в подобни трудни моменти преживяват тежка криза, защото освен, че губят пълноценната си интимна близост, те са възпрепятствани да постигнат нещо много ценно в техния живот, възможността да се свържат чрез детето, което искат заедно да създадат. За да се излезе от този капан, отново обръщам внимание на качествата, които притежава новия продукт "Тайната на мъжкото удоволствие" от серията Thailand Secrets, чието съставки дават възможност да се атакуват основните предпоставки да се наруши пълноценния сексуален контакт при двойки, решили да имат свое дете. Това, което дава възможност да се възстанови сексуалното желание, да се преодолее стреса, са трите билкови екстракта, които се съдържат вътре. Трите микроелемента магнезий, цинк и селен са една сериозна защита срещу тревогата и стреса, които компрометират сексуалното желание и възможността за пълноценна ерекция, един пълноценен сексуален контакт. На свой ред всички съставки, които са вътре, подобряват сперматогенезата, така че увеличават шансовете при сексуален контакт в момент на овулация да има максимални шансове за оплождане. По този начин всъщност се постига целта, която партньорите са си поставили, и това допълнително спомага да се излезе от тягостната ситуация, което пък съдейства да се възстанови нормалния сексуален живот. Така че този продукт е 2 в 1, както се казва, или с един куршум 2 заека. Едновременно се повишава и сексуалното желание и възможностите за пълноценен сексуален контакт. От друга страна се създават максимални възможности за най-добри качества на еякулата, което повишава пък репродуктивните възможности на мъжа. По този начин се преодолява наистина, по най-добрия начин се преодолява съществуващия репродуктивен проблем и сексуалния проблем, който много често го съпътства.